Здравейте хора, днеска ще пробваме такива бомбони. Да. Паре. Ето. Амус. Мамус. Имаше банан, обаче го взялахме. Е грозно. Вижте ги как изглеждат. Много са сладки. А това какво е? Това е праскова. Да. Доколкото разбирам английски. Да. Сиропчето има вкусна мандарина. Поне за мен има вкусна мандарина. Дай за мен. Не, наистина вкусни са. Да. Край точка, аз си тръгвам. Чао, да бе, да.